студиото на медийна група Добро за нас, уважаеми слушатели, гостуват Димитрина Младенова и Милена Савова. Добър ден и добре дошли! Добър ден. С Димитрина Младенова, уважаеми слушатели на Радио Добруджа, ви запознахме преди 2 лета. Тогава поводът, за да ви я представим, бе кампанията «Аз вярвам и помагам», една кампания за събиране на капачки с благотворителна цел. Тогава обаче, преди 2 лета, капачките се събираха в Добрич и се предаваха във Варна, защото благотворителната цел, благотворителната кампания беше помощ на родилни или неонатологични отделения във варненски болници. Сега обаче разбираме, че Димитрина Младенова, заедно с Милена Савова, решават да реализират тази кампания на територията на град Добрич, като подпомагат Добричкото родилно отделение, поне като за начало са се насочили към Добричкото родилно отделение. Може би във времето ще се ориентират и към друго отделение на Добричката болница. Но преди да ви попитам, Димитрина, ще ни обобщите ли как точно се случва тази кампания и защо решихте да я пренасочите и във Варна? Помня, че преди 2 лета много добричли също помагаха и за Варна. Да, така е, много добричли помагаха за Варна. Аз събрах смелост да го направя за Добрич, защото във времето, в което помагам във Варна, се запознах с много хора, които събират капачки в Добрич. И реших, че сме достатъчно голям град и можем да го направим и за Добрич. И всъщност хората, които събират, са много и резултатът може да се постигне и в Добрич. И мисля, че озряхме и за тая идея да бъде на територията на Добрич, да го направим и за нашия град, както направиха в много други градове. Вече не се случват нещата само в София, случват се във Варна, в Бургас, в Силистра, в Шумен, в много градове, така че ред и на нас. И при нас да се случат хубави неща. И благодарение на това, че срещнах покрай кампанията с много хора, включително и с Милена, събрах сили да бъде това нещо и за Добрич. И стартирате тази кампания от кога? Преди 2 седмици официално стартира. Направихме страница Капачки за благотворителност МБАЛ Добрич във Фейсбук и оттам де-факто официално стартира нашата кампания. В тази страница ще публикуваме всякаква информация, която предстои да се случва. И се надяваме до година, когато се събере така добро количество, да предадем и вече да видим какъв е резултата. И оттам, ако има нужда, да събираме още и така ще действаме всъщност. Така, първата цел на вашата кампания е закупуване на мултипараметричен пациентен монитор М9B. За родилно отделение, да. Как ще става събирането на капачките? Предполагам, че има много хора, които биха искали да се включат, да предават такива капачки. Как ще се случва? Къде е организирано това събиране? Ами, обявили сме няколко места за предаването на капачки, като сме наели склад в базата на търговията. Благотворително, за което благодарим много на хората, които ни помогнаха и се включват. Един от пунктовете ще бъде долу на подлеза в фотото. Хората по всяко време могат да предават там. Обявили сме в страницата работното време на фотото. Училище Свети Климент Охридски също се включва като пункт. По всяко време също могат хората да носят капачки там. Не е необходимо да чакат да бъдат отворени вратите на склада и точно на нас да ги предадат. Всички са уведомени. Фирма Веник да. Също се включва. С двата си магазина и могат по всяко време хората да ни се обаждат и да се срещаме. Не е нужно да бъдат и в тези, нали, предадени на тези пунктове, могат да ни се обаждат на нас двете и да ни ги предават. Не е нужно да бъдат също голямо количество, когато хората преценят, че вече трябва да ги предадат, молим да ги предават, да не им става тежест да трупат и да бъдат примерно 10 или 5-10 литрови бутилки, колкото се може по-бързо да ни ги предават. Идеята е по-бързо да съберем капачки, за да ги предадем и да закупим апаратурата. Така че молим хората да ги предават, просто да не ги задържат в себе си. Казахте в търговията, къде в търговията е този склад? Нали? Ако някой отиде, в коя търговия?
Нека да бъдем малко по-точни. Аз ще обясня. В търговия на едро склада е склад. В смисъл там само там, се къде? Съхраняват капачките. Да. Той се намира на втората редица, в началото е склада, но за да предадат там, идеята е да предават по-големи количества там. Ако примерно има хора, които са събрали 5-10 или по-голямо количество, нали, туби, чували и каквото идеи, да ги предават там, за да директно да отиват в склада. Той няма човек, който да бъде постоянно там. Пишат ни на страницата и ние ще ги ориентираме да реагираме, защото аз работя близко там и мога да реагирам за минута-две да съм до склада. Но де-факто трябва да са ни писали. Ако дойдат... Тоест, връзката става във Facebook страницата. Facebook страницата е озаглавена как? Капачки за благотворителност МБАЛ Добрич. Най-добре е да се свържат чрез страницата, за да можем ние да ги ориентираме къде ще е по-удобно за тях, за нас. Ако имат въпроси, също може да се обръщат в страницата. Там ще бъде най-честа комуникацията според нас. И най-бърза. Стартирате тази инициатива месец декември. Това е месец, така, един от най-хубавите месеци. Свързваме го с коледните празници. Такава ви беше целта или е чиста случайност? То във времето си озряваше. Аз от 2 месеца го обмислям и де-факто дойде декември месец и реших, че можем да го комбинираме и с коледните празници. Тези така хубави семейни празници. И с доброто, което трябва да правим не само по Коледа. Ние го стартираме сега, но се надяваме да имаме сили да го правим доста време за напред. Това вече зависи от времето, от възможностите. Няма срок кампанията. И от хората, да. Ако хората ни повярват и видят, че ние наистина искаме да направим добро и имаме планове за и по-големи неща, да се включат и когато се включат повече хора, можем да направим повече неща заедно. Иначе без хората няма как да се случи. Нали? Ние сами не можем да съберем толкова капачки. Идеята е, нали, всички заедно да се включим. И има хора, които казват, ами ние не потребяваме много, примерно не пием безалкохолни бири и такива неща. В едно домакинство винаги има капачки. Дали ще бъде от препарати, дали ще бъде от паста за зъби, олио, оцет. Това са неща, които няма как да не ползваме в къщи. Така че всяко едно домакинство и всяка една капачка за нас е важна. Колко души успяхте да вдъхновите до момента, Димитрина? Как Милена, например, се включи в тази кампания и то активно да ви помага, така че двете да я изнесете на гърба си? С нея се запознахме покрай страницата и беше много голяма изненада, когато те ми казаха, че имат голямо количество капачки с Йоана, нейната приятелка. Пристигнаха, като представата за голямо количество е някой човек има 2 туби и казва, аз имам много голямо количество, а друг като тях дойде с пълна кола догоре с капачки. А вие сте ли събирали за друга кампания? Когато преди 2 години обявиха кампанията за Варна, понеже моята приятелка Йоана, долу на центъра има детска площадка и нейният приятел беше поставил едно шише и хората започнаха да носят, всички майки, децата много се радваха, защото пускаха капачките в бутилките и след това се запалиха да носят всички там. Запалихме ги всички да носят там. И бяхме започнали да ги складираме по мазите, по таваните и веднъж един ден просто останаха много и решихме да и се обадим да отидем да ги предадем, точно заради това, за да не ги задържаме в нас. И бяха около 65-10 литрови бутилки, бяхме спуснали седялките на колата, бяхме ги прибрали всичките и като и се обадихме, тя каза, да, идвам и отидахме да ги предадем. Каза и хе, колко много капачки сте събрали. Всички имат наистина различна представа за много капачки, но понеже миналата година, нали, преди 2 години ние ги събирахме в пластмасови бутилки, сега хората са започнали в кашони, в чувалчета, много по-трудно е съхранението им и затова просто ги призоваваме да ги предават. Тоест да не трупат големи количества, колкото и да е, просто да го предават. Да.
Да обясня идеята защо е хубаво да не са в туби, а защо ще улеснят и нас от една страна. Фирмата, която приема и рециклира капачките, държи капачките да бъдат в чували или в кашони. С идеята, че ние ако предадем 4000 туби, всяка една туба те трябва да отрежат и след това да сортират, защото те ги сортират по цветове. И за това всъщност призоваваме да бъдат в кашони и в турби. Ако не, ние ще ги прехвърляме в кашони и в турби, но нали, когато човек има две туби, винаги може да ги отреже и да ги изсипе в турба. Едно черно чувалчете ги. Така че мисля, че не е проблем. Нали, при нас вече идват по-големите количества, но ако се наложи, с това ще се справим. Да, ние сме тръгнали, така че... Благодаря ви и благодаря ви за това гостуване. Благодаря ви за този анонс, който направихте към всички слушатели на медийна група Добруджа. Успех ви пожелавам. Надявам се, когато събрате първото голямо количество, когато го предадете и се окаже, че сте събрали достатъчно средства за закупуването на този мултипараметричен пациентен монитор M9B, да дойдете да се похвалите. Между другото, знаете ли малко повече за този... Този монитор служи за след като майката роди секцио. 24 часа е в интензивно отделение и тя трябва да бъде включена към този монитор, който следи нейните параметри. Но в нашата болница има само един такъв който не е достатъчен. Ако има 4 майки, трябва да включват и изключват уреда, което нали, е крайно... Недостатъчно, за сега ще закупим един, което нали, да подпомогнем, но там нататък вече ще видим. Просто е крайно недостатъчен. Да се надяваме, че нашите слушатели ще откликнат на този ваш призив, защото призива не е, като изпълнение не е нещо сложно и така нататък. Казахте преди малко, че всеки в дома си има капачки, така че не ни прече да събираме и да по някакъв начин да се свържим с вас и да ги предадем тези капачки. Каузата е благородна и добра. Трябва да помагаме на бъдещия живот. Да. Искам да добавя нещо, че с това можем да научим децата си да бъдат по-добри. Децата са основната част и основната движеща част на всички кампании, свързани с капачки, защото те осъзнават, че те с това нещо правят добро и изключително много се радват. Просто можем да научим детето си, че от нещо малко може да направи добро на много хора. Така че мисля, че можем да помогнем всички заедно. Да.